Здравейте, казвам се Блашка и съм основател на първи ресторант с нулев отпадък в България, а от почти 12 години съм посветила живота си на темата за устойчивия начин на живот, кръговата икономика и нулевия отпадък. Днес във влога ще си говорим за откъде идват доматите ви и по-конкретно за селскостопанските практики, които вредят на околната среда. Всички обичат да ядат плодове и зеленчуци, или поне се надявам вие всички да хапвате често такива. Целта на днешния влог е да разгледаме онези практики, които вредят на околната среда и да видим дали пък има практики, които са в полза на околната среда. Селското стопанство е един от най-замърсяващите сектори в световен мащаб, редом с добива на нефт и модната индустрия. Само по себе си производството на плодове и зеленчуци не би трябвало да бъде замърсяващ сектор, нали така? Обаче се оказва, че през последните години с нарастване на броя население в световен мащаб и необходимостта от все повече и повече храна, селскостопанските производители стигат до практики и методи, които се оказват пагубни за околната среда. Един от най-познатите, и вероятно всички сте чували за това, е използването на пестициди. Пестицидите са химични съединения, които при производството не са толкова замърсяващи, обаче при използването им след това в градината или на територията, която се обработва, се оказват много вредни, отделят се много сериозни газове, отделят се много химични съединения, които попадайки в градината, след това поливайки тази градина или падайки дъжд и отмивайки голяма част от тези пестициди, те попадат отново в океаните, моретата и като цяло замърсяват изключително много почвата. Друга практика, която се оказва много вредна и отново е свързана с нарастващия брой население, е изсичането на гори, за да се превърне тази земя след това в обработваема земя. Трябва да се търсят нови методи за производство на храна, а да се минимизират тези, които водят до изсичане на горите, защото да речем Амазонската гора се изсича ежедневно. Статистиката е, че за една секунда се изсича територия колкото едно футболно игрище. Нали, представете си за какво масово изсичане говорим, с единствената цел там да могат да се засеят култури, които ние да консумираме след това. Други практики, които са много, много вредни е прекомерното използване на вода и липсата на умни начини за по-малко използване на вода. Все още капковото напояване, за което голяма част от нас сме чували и в България също се прилага, не е толкова масова практика. И поливането на една градина или на една обработваема площ изисква изключително голямо количество вода. Нещо, което се явява много сериозен проблем през последните години и продължава да бъде, е засаждането на една и съща култура, на една и съща територия години наред. Да речем, картофи, соя са много често срещани продукти, които всички по света ядат. Съответно, производители решават, че само това ще отглеждат. Термина, който използваме тогава е монокултура. Проблемът конкретно е, че земята обеднява изключително много така, когато се гледа една и съща култура и предпоставката за развиване на болести става много сериозна. Решението на този проблем е всъщност да разнообразяваме продуктите, които засаждаме през известен период от време. Едно от решенията, които днес стават все по-популярни в селското стопанство, е така нареченото органично земеделие, което означава земеделие, което разчита изцяло на естествените условия и изключва използването на химични пестициди. Могат да се използват само натурални такива и то наистина 100% натурални. При органичното земеделие не можеш да контролираш условията и съответно не винаги можеш да предвидиш каква продукция ще имаш. Когато пръскаш с пестициди, ти можеш да осигуриш много по-голямо количество производство. Ако разчиташ на органично земеделие, което означава да не слагаш никакви пестициди, то ти би имал много по-вероятно, в общия случай би имал много по-малко количество крайна произведена продукция. Ти си вложил същите усилия, същото време за производството на този домат или картоф или краставица, обаче накрая си получил много по-малко като количество, отколкото ако използваш пестициди. И в този случай, нали, идва нашата роля. Ние, разбира се, това е обвързано и с финансовото ни състояние, но все едно да бъдем готови да дадем малко повече за органичния домат, отколкото за този, който е гледан в оранжерия или с пестициди. И това е един цикъл, в който, нали, ние попадаме, искаме да ядем по-чиста храна и в същото време не сме готови да платим повече за нея, защото често не можем да си обясним как така по-чистата храна е по-скъпа. Нали е гледана органично? А всъщност причината е, че при органично гледане ти получаваш много по-малко крайна продукция, но тя е много по-качествена и разбира се изключително в пъти по-чиста. Гледайки у дома, ние имаме градина,
Моите баба и дядо цял живот гледат градина. Виждам от един ред домати, колко домати излизат. И също съм виждала в една оранжерия какво се случва. Или в производство, което е с пестициди. Разбира се, че едното дава в пъти повече като количество. Може би най-добрият съвет е гледайте си ваша собствена градина. Всъщност се оказва, че е много лесно да си гледаме домати на терасата. Може в кофички от кисело мляко да си захванем коренче, да почнем да си гледаме малки домачета и в последствие в малко по-големи саксии. Всъщност е много лесно да си гледаме на терасата домати. И тук ще си позволя да разширя малко темата, защото едно от ключовите неща при консумацията на храни е да ядем сезонно и локално. Ако ние разчитаме на сезонни продукти, най-вероятно драстично ще елиминираме количеството пестициди, които са използвани. Защото аз ви питам сега, колко от вас смятат, че януари месец в България в градините има домати? Замислете се. Вероятно повече ще кажете, няма през януари месец. Аз в градината на моите баба и дядо никога не съм виждала през зимата домати. Зимата е време за други продукти. Тези, които сме събрали есента, да речем цвекло, моркови, картофи. Това би трябвало да ядем зимата, а не домати и краставици. Защото ако през зимата ядем домати и краставици, аз мога да заложа всичките си пари, които имам, че тези домати и краставици са били отгледани в парники и са били използвани стимуланти като пестициди, които не са никак органични и никак чисти. Да се храним сезонно и локално е ключово за това наистина да помагаме на околната среда и дори това е една от основните стъпки, която всеки от нас може да предприеме и те са в полза за нас, защото ако ние ядем по-чиста храна, ние, разбира се, ще бъдем по-здрави, по-силни, по-издръжливи, по-продуктивни и по-креативни. Локални означава да търсим продукти, които са отгледани в близост до място, където ти си израснал и по-скоро живееш. До място, в което ти живееш. Ако аз живея в Варшава, ще ям домати от този регион и то в сезона, в който доматите наистина растат в градината. Ако съм в София, ще си ям продуктите, които са отгледани в Перник, Пловдив, Пазарджик. Изобщо ние в България пък от всякъде е добре, защото нашата страна е малка и много плодородна. Надявам се с този блог да съм успяла да провокирам у вас любопитството за това откъде идват продуктите, които консумирам и най-вече да събудя желание у вас всеки път, когато пазарувате с вашите родители в магазина, да отделяте малко време и внимание на това от България ли е този продукт или от някоя друга страна. Да помисля този продукт сезонен ли е или не е възможно сега да имам този продукт на пазара. Отговаряйки си само на тези 2-3 въпроса, може да си направите заключение да го купя ли този продукт или да купя друго нещо. И най-важното, говорете с вашите родители, мислете за това какво купувате и четете повече и споделяйте информацията, която знаете, за да може да помогнете на повече хора да избират правилните продукти.